Здравейте, приятели! Ето това тук пред мен е Мерло. Днес сме 13 юли и реших просто да ви заснима този етап. Вижте как. Сега ще ви покажа и самите редове. Правил съм няколко видеоклипа. Също миналата година направих един по-дълъг видеоклип за самия гроздобер, за етапите. Който ми е гледал канала, знае. Добре, това лозе с Мерло. Вижте колко много рожба за сега има. И така се фокусира малко. Тъй като в момента имаме слънце. В момента е преди обяд. Бях близо към чака, дойде да направя едно кратко видеоклипче, като една допълнителна обратна връзка. Младо лозе, знам вече трябва на 5 години. Капковото. Фрезова се. С моето фреза. И не я съм показвал. Ако не забравя, ще сложа линкове в описанието. Както и на, нали, и на други операции. Показвал съм също как се пръска. И така. Айде, ще отдалеча да я покажа още малко. Тук вижте как също има. Това тук долу сега ще го махна. Тъй като няма нужда от него. Ето тук също. Погледнете. Изцяло Мерло. Ето. Хубави. Хубаво грозди, зряло, зряла. Се надяваме така да продължава. И септември месец ще има гроздобер. Погледнете. Този видеоклип е просто една добра връзка. Още път повтарям. 13 юли. Гледайте. Много добре се вижда, само да фокусира телефона. Около един декар. Така, ето тук е самото капково. Даже бях направил един видеоклип за тези лозарски колове. За любителите, или т.е. по-точно за начинаещите. И лозичките. Имаше градушка, но въпреки това не беше толкова силна и както се вижда, надяваме се да няма и друга, нали, да няма повече и листата. Какви. Така хубаво се фокусира. Пара се нагоре, по някакъв начин този видеоклип ви харесва, тази обратна връзка, старая се по някакъв начин видеоклиповете да бъдат или интересни, или полезни, просто да дават най-малкото една обратна връзка, която не се споделя някаква толкова полезна информация. Може да видите, ще сложа линкове в описанието на, нали, на съвети за грозди, на полезни видеоклипове, които съм правил. Така. Предполагам, че ще има хора от вас, на които би им било интересно и затова реших да направя и този кратък. Но надявам се по някакъв начин полезен видеоклип. Сега леко ще се отдалеча. И така. Аз нагоре един път и чао от мен.